И къде го удара. Не закъсня удара. Да. Няма и 2 минутки. Този май е доста по-сериозен. И така, приятели, вече сме на мястото. Къде го колегата? Метода е във водата. Малко оборудване, 2 въжички. Ще заложим на метод фидер. Пилетки 4-8 мм микропилети. Това ще бъде днешната стръв. Този модел лафтари. И царевичка, разбира се. Метода е във водата и вече очакваме първия удар. Малко времето не е с нас. На дъжд отиват работите. Но каквото такова. Сефтето на шаранчета. На метода. Да. Някои шаранченци. Дребничко. Първа рибка. Даже платика. Се е риба. Се е рибка. И тя така, приятели. Първа риба, платика. Времето не е много хубаво. Може и на платики да я караем. Отвратителна слузаща платика. И така, с риболова за момента. Методчето, нищо сложно, пилетка, плетено влакно и метод. Използвам 4 мм пилети. Ето това е. Нищо сложно, но доказано. Работим на клипс. Задължително. Все пак си правим петна. Това е. Хвърляме, гоним от срещният брег. Това е, приятели. Нищо сложно. Риболова на фидер. Използвам medium фидер. Макара 4000. Shimano Stradic. И medium фидер варица. Бюджетни, не много скъпи. Това е за в момента, е това първата риба, платика. И продължаваме.
лефтето и на пупката. Да. Лефтето на пупката. Шаранчи, тем са. Скъса. Как скъса? Бе, май другата корда. Скъсах. Поредното шаранче. Така е, добре, приятели, сгънате филера. Хубава е рибката. Може и да съм аз, много наляво ма дръпна. Я да видим. Какво си ти? Иване, закачих ли те? Не сме закачали. Не съм. Айде, покажи се да видим, де. Я да те видим. Добре. Може би е хубаво шаранче. Доста борбено. Като цяло на този водоем са доста борбени шараници. Хубаво е размери 2, 3, 4, 5. Това е дребничко. Около 2 кг. О, се е риба. Айде в кепчето. Ева да видим, бе. Хубаво гол шаранче. Уайт. Хванато е доста добре. Айде. Добре. Пускаме рибката. Хубаво, гол шаранче. Шаранче е около 2 кг. Все е нещичко, все е рибка. И така, приятели, продължаваме. Ето така изглежда метода. Използвам 30 грамова хранилка и замятаме. Слагам стръвта вътре в пилетките. В случая по някакъв път я оставям и отвън. Приятели, ето това е една щипчица, която ми помага да слагам 8 мм пилетки. Без значение колко милиметра са, тя отваря доста. Ето така се получава щак. И това е. Това е щипчицата на Гуро. Чакай, да пускам. Айде, бе!
И така, 4 шаранчета до момента. Продължаваме с метода да реждаме и хвърляме. Още. И поредното шаранче. Филера е сгънат отново. Но пак не е голямо. Днескашните размери едни и същи. Я да го видим. Иначе са борбени, ако не е друго. И на това шаранче му е разбита устата. Огромни количества. Дай, съм сам гледам. Пусни го тук да го видим. Ето и даже и по-мъничко. Жълто шаранче. Още едно шаранче. Малко по-хубавото шаранче. Ма видях кой звъни. Мога тако. Минджи ма звъни. Поредното шаранче. Такива горе-долу са еднакви. Еднакви шаранчета. Но си е нещо. Около 2 кг. Приятели, вижте за какво става въпрос. Колко пъти са хващани устата на рибката. Голо шаранче, иначе е супер красиво, много хубава рибка. Пускаме обратно да живее. Айде. И така, продължаваме. Приятели, още една рибка, обаче на пувката този път. Да. Да, не се откачи този път на пувката. Получава се един хубав рибо. Екшън. То се хубаво е, доста хубав шаран. Големчък е, този е по-големчък. Доста борбени са. Хайде!
Ай, излизай. Добре, този е по-големчък. Доста са бордени рибките. Ще да излезе. Да. Изморили са накрая. Айде. Лезе в кефчето. Малко по-големчък. Добре. Това си е вече към 30 кг. Може би 4 да ни кажем. Най-често така се получава. Колеги, риболова в Англия. Пувката се лови винаги на брега. Вижте каква хубава рибка, налапал. Тази наистина е хубава рибка, приятели. По-едричък шаран. И да го пускаме. Не е с така разбита уста, като повечето. Време е да си го пускаме. Да си отива откъдето е дошъл. И така, почнаха да стават все по-големи. Продължаваме. Айде, поредната рибка. Хубав шаранче, може би. Горе-долу се получава риболов за момента. Рибата е търся с метода точно от среща на брега, както и на пувката точно до брега. Това е важният момент. Тук в Англия масово така са ловят шаренци. Не са в средата на водоема. Ние, че ако не се направи петно на средата на водоема, няма да се завъртят, но масово чести и бързи удари са на брега. Тази много бързо взима, тук що я хвърлих и непосредствено след това имаше веднага удар. Но метода е на клипс. Трябва да падне буквално на 50 см от брега. От срещната страна на островчето, което е. Това е начинът. Като се направи петното с метода, почва да се работи всичко, храната и почва да се получава рибола. Ветровито е, не знам дали се чува хубаво. Къде е поредната рибка? Айде! Айде, в кепа е. Малко трудно се сработваме. Така. Поредното вече. Поредното гол шаранче. Разбира се, директно обратно пак във водата. Като цяло добър риболов
за момента за около 3 часа се получава добре. Това е моят монтаж. Хранилка, около 6 см и половина повод и така. Продължаваме да зареждаме. Ето това е начина. Ето така изглежда монтажчето. Зареждаме си храничка. Тънкият момент според мен е, много колеги не го предпочитат, но аз го предпочитам и слагам монтажа вътре в метода. И като цяло е това. Ето така изглежда и замятаме на отсрещния бряг. Работи се на клипс. Ето това е. Докато пропада, веднага слагаме на стойката и сме готови за следващия шаран. Готови сме за следващата рибка. Още една риба на пувката. На брега, приятели, на 50 см от брега. Там взимат шаренци. Тази също е хубава рибка. Много е ветровито. Айде, не се ли умори? Горе-долу се получава риболова. Добре, тази е малко по-едричка, може би. Доста борбена, не се умаре. Доста са борбени рибките. Тази е хубава, заради това така трудно се омаря. Айде в кепа. Браво. Добра е рибката.
Хубава рибка, колеги. Много хубав шаран на брега. Не е разбита уста, не е много фащан, много хубав. Даде ми бой. Пускаме го около 2-3 кг, нещо такова. Пускаме рибката. Откачи пак. Добре. Айде, още едно шаранче. Поредното шаранче. Горе-долу се получава рибов. Това е дребничко. Обаче остана в кепа. Видя ли Коста? Откачи се, фръкна метода нагоре, дигам кепа, шарана остана вътре в кепа. Късмет. Да, ще го видим. Оп, ще го изставям да му се нариши. Малко шаранче. Таман се откачи, но вътре в кепа. Айде обрат. Давай. Бягай. Зареждаме пак и наново. Пилетки. Ето тези използвам. 8 мм. Една бройка. Зареждаме и хвърляме, разбира се, на отсрещния бряг. Ето така, с клипс. Още едно шаранче на почтата. Хубав е този, може би. Това май е лин, даже не е шаран. Сега ще видим. Не, шаранче. Да видим дали ще може да го приборим. Haydi, buraya çubor ben tozu. Isso, amor. Дойдем всего-то.
Май съм го хванал странично, понеже доста ме бори. Нещо има. Или е близко хванат долу сапа. За някои от перките, може би. Ало, за перката е хванат, да. Айде, готово. Хубав, жълт. Шаран. За перката съм го хванал. Ей, какво стана? Айде. Това съм го хванал за перката, докато еде там. Но е хубав, доста хубав. Тежи, чакай, 3-4 кг. Чакай. Ето вижте къде съм го хванал. Съм го за перката. Късмет, обаче е много здраво там. Няма откачане. Хоп. Малка финна кукичка. Много хубав, красив шрам. Да. Ей, чак. Още едно шаранче на пупката. Пак на брега. Айде, иззай. Не се ли измори? Това е по-дребно. По-дребно, но борбено. Доста са борбени рибци, като цяло. Я да го видим. Това е, приятели, риболов в Англия на платени водоеми. Рибата се храни доста активно по брега. Не е много дребена, хубав е. Йоба! Добре. Храни се най-активно по бреговете. И това е играта. Хубав, долу шаран. Иван, аз ги късам, бе. Това да го еш гол. Така е напъвката, бе. Точно където трябва, отдолу си, за като не е фащан този, може би, много добре. Кичката малка, финна. Уеш раковци. Уери, бе. Айде, брат. Айде, още една рибка на метода. Още една рибка. Добър риболов се получава днеска. 10-15 риби направихме.
Нищо сложно няма в метод филера. Просто трябва да се поддържа хранителното петно постоянно и нещата се получават, сработва в крайна сметка. Сработва филера. Филера е безпощадно оръжие. Метода. Къде го поредно чаленче, и даже по-древничко. Това е по-на 2. Може спокойно да го по-напълни малко повече. Няма кога да добавим толкова много. И така. Това е. Даже съм откачи. Поредно черанче с разбита уста. Не малко. Да ви покажа. Ще му остат. Разбита. Плащана. Продължаваме. Гол след гол. Гол след гол идват рибите. Днеска се захрани много добре петното и се получава рибов. Активни са рибите. Не са много големи, но пък борбени. Оп, изтървахме я тази. Що? Пропуск. Тази изтървахме. Ще дойде следващата. Още един чаран на метода. Продължаваме. Този е по-хубав май. Сега ще го видим. Същия калибър. Пак са такива. Нови на пъпта. Ще ми опетлай пъпта. Айде! Приятели, трябва по-дълъг кеп. Моя къс, дълги са ми пръчките, кепа е късчах. Поредната рибка. Не са големи, такива има днес. Оборен точно както трябва, отдолу. Гол ще дам отново. Спортни. Искаме го. И продължаваме. Още една рибка. Днеска е сечна шарани. Сечна шарани. Всичката риба е набита отпреди в острова. Захранили са, няма по-разно. На 5-та, на 10-та минута максимум няма удар през занята си. И резултатът е на лице.
с около килограм пилети и нещата се случват. Пилети са на обикновените тук за Англия, чисто бели, няма цветни, не са червени. Че ми избяга. Влези. Един калибър. Масови риби. 2 килограма. 2,5-3 нещо такова. Хваната точно където трябва. Долна тосна. Айде. Ау, гати че. Наново ще трябва да я вадим. Наново я извадихме. Айде да бега. Една пачка. Полу килограм. Пачка. Може би и повече, не знам. Поредната риба. Тук има някакви драки, бе. Ама няма проблем. Ще с тях ще излезе. Хубава рибка, браво. Стандартна тройка. Даже и малко. О, останата с некърта, но... то се повече май даже от тройката. Браво. Само хубави. Само едри. Бая няма. Кой като не с бая няма. И гей къде. Браво. Взимал е точно както трябва. Много красив. Много красив. Браво. Много хубави рибки. Красиви. Големи, хубави рибки, борбени, спортни. Спортни рибки. Гол хубав шаран. 3 кг и... Айде, бягай. Бягай. Браво. Вече не ги броя. Продължаваме. Отново риба, приятели. Днескашният ден е потресаващо силен. Макар че не очаквах изобщо да се получи силен риболов. Предните 20 дена валеше всеки божи ден. Днеска може би е първият по-хубав ден, в който, разбира се, веднага решихме да посетим едно от любимите места за фидер риболов. Ако ви харесват моите видеа, ви каня в моя канал да се абонирате, да ударите камбаната и да продължаваме да правим подобни видеа. Споделяйте в коментарите какъв риболов искате да направя, да ви снимам нещо, което ще ви бъде интересно. Риболов съм само в Англия, понеже живея в Англия. И така, вадим поредния шаран.
Хубав, отново гол. Че сгъвено. Доста са борбени рибите. За тия килограми. Да, голям бой. Получава се един страхотен риболов. Колкото и времето да не е с нас. Ветровито е. Но има риби. Хайде, де. Хайде. Айде, пусна поредната в кепа. Тази е по-мъничка. Дълго ще ранчеш. Ало, е хващана доста пъти. Остата му е разбита. Сега ще ви покажа за Костапност. Вижте му остата. Добро е разбита. Продължава да живее. Не отива в тигана. Продължаваме. Много се взимаме същи пилетки. Карп 8 мм. Съвсем обикновени пилети. Обаче ми се е развързал силикона и ще трябва да приправя куката. Връщаме се след малко. Поредната рибка. Приятели, мислим да приключваме риболова с тази риба. Стана време да си ходим, да си отиваме. Ако ви харесват тези видеа, които се опитвам да правя, може да се абонирате за канала и да ме подкрепите и да продължаваме да се опитваме да правим по-хубави и по-качествени видеа, да участваме и да споделяме взаимно емоциите си от риболова. Днескашният ден е прекрасен, много риба, много емоции, над 30 шарана, може би и повече. Хубави, голи, шарани, борбени. Този е последния за деня. Вадя го и се ориентираме да тръгваме. Вече е достатъчно, даже се и поуморихме. Айде де, рибки. Айде да те изкараме тия за последна снимка. Да правим лека. Добре. И така. Може би се личи на всеки му е ясно, че не съм професионален рибар. Затова и съм си кръстил канала UK Hobby. UK Fishing Hobby. Понеже не съм професионалист, но съм любител, силно запален на риболова. Поредния хубав гол шаран. Красота. 3 кг. И сега го валим и го пускаме и него. Ще се обори кутията. Айде бегай. Пускаме рибата, хващаме пилетите.